Ja? Ja, Fluchtmesser. Was wär's dafür? 10 Euro. Пробвай. Свириш ли на такова нещо? Пробираш ли? Как не я пробирай? Wenn Sie damit umgehen können. Къде е другото? Тук пък стои. А? И за въздух ли? Ще дадем ли по-малко? Колкото е за те, ония, които трябва да си ги запитали. Искаш да излезем? Айде да обикалим малко. Тук трябва да има такова. Тото и на батерия ли е? Не, духаш. Да, да. Въздух. Хайферунг, навигация, голяма кутия. То те с навигация вече файда няма от тях. Файда няма. Das funktioniert? Funktioniert? Was willst du von dem? 20. Ай, бе, пеше, тук няма нищо. Айде. А? Разгледа ли ги за бързите? Виж бе, колекцията ми е такова, бе. Аз имам едно подобно на ето, бе. Кое, бе?
Газ ли е той? Не, той не е ли за гладене, да? Да, за гладене. Да. Ето е багажното за кола, който търсиш. Той ще е новия бат пешо. Абе, това е багажното за кола. Аз викам той до него. А това е хубаво, че ако е на дизел, топ. Значи няма смисъл. Значи няма смисъл. Как ще трябва да си вземеш за вкъщи ли? Не, бе, по принцип искам да видя цената само. Иначе за вкъщи искам, ама от България си взема вече. Не е там за 60 евро. От България, бе. Сега как ще го мъкна той нещо? Абсурд. Той нещо... Бат Петю, кой ще кажеш? Късмет изкарах ли? Да. Там чантата ни ти да виж го е. Батерията долу. Ето е машината, ето се прави. Nie, ona że tak słyszała, nie, że go spotkała, że z nim rozmawiała i ja mówię, że co? Ja myślę, że zostaw to. No zo verzak. Nie no, to dla mnie jest Ein Euro 50. No ja wiem, Gewann 1 Euro, gewann 1 Euro. Тук пералня. От първобитните. Eine Punkt das drüber kräven. Ich glaube, es wäre drüber kräven. Тук сега обърках го малко пак, нали? Не, що? Нали така минахме, отдолу минахме и тук сега. Ще пропуснем някой маса. Няма. Чак някоя маса, голяма работа. Кафето, къде ще ми го вземеш? Събудихте страната. Значи ти ще купуваш кафето. Аз го събудих, не знам, че Аз в 3 часа се събудих. Викам, аре, няма да ги събудя в 3 часа. Ето е. Не, те не стават. Няма тук. Те новички, аз такъв не искам. Ето златни пръстени. Те даже не са позлатени. Nein, das ist. Oh ja. Und das hier. Was hier? Was? Hier. Und was noch? Да, те си идат от Франция. Бая яко. Той ли? Да.
Hallo, Hallo. was bist du? Diesel, oder? Ja, ja, da kannst du wieder Öl, kannst du Diesel, kannst du alles rein. Spitze, das ist ein Alter, aber super. Kostet? 40 Euro bitte. Das ist ein Traum, schönes Stück. Was willst du Bitte verdienen? schön. Baha. Baha, wie viel? Ja, er kommt da, ja. Alles gut, danke. Eine Minute. Das ist super Freiser, Bruder. Ladegerät auch mit. Welche? Diese, Die Bosch. Bosch. 10 Euro. 10 Euro. 10 Euro? Wow, das ist Geschenk. Ohne. Ladegerät. Ladegerät habe ich. Ja? 10 Euro, aber runter nicht. Nur 10 Euro. Du bist im Spazieren hier. Du musst da laden, aber so 3-4 Wochen wahrscheinlich nicht geladen oder Das ist mehr. ein Traum. Bei andere, was ist die im Market, ist ein Klumbar. От пеше той как се събира? Ето. Ето го. Да. Ja. Bitte schön. Nein. 10 Euro habe ich Ladegerät. Wenn du willst, Добре е това, бе. Da. 35 nimmst du das. Не, bist du spazieren? Magst du nicht etwas noch ein bisschen, oder? Nein, ich habe wirklich 10 Euro, das habe ich nicht. Alles klar, Normale dann. 15 sage ich 10 Euro gebe ich, aber Hast du 10 Tasche? Tasche habe ich schon, alles gebe Dann ich dir. kann ich Alter, mal mitbringen. kurz, ich bringe gleich schon Ladegerät. Той обаче мен тарлага. Не е Минтарлак, бе. Корало е това, бе. Аз Това от виждам, първите, бе. виждам, че е корал. Да, това от първите, бе. Виж, палатки, малатки, дезерна. От пешо. Той как се оправя? Това ще го отвориш, то ето. То се оправя, защото ти си го пуснал Не съм. на чук или на бургия, ето. Ага. Това е за бургията. И какво сега като го задържиш, виждаш ли пак върти? Може да запечатката да замина. Ама той преди малко не правиш, бе. Ето е, сем ти прави. Я? Да. Ама защо той като е прибран, нали трябва? Да, защото като не е прибрано, биете тук вътре. Се служи една Той дрел. трябва да е, те ли? Komm gleich, da gebe ich der Tasche auch gleich. Ja, danke dir. Meine. Keine Sorge, das ist der Ladegürtel. Die Ladegerät funktioniert? Funktioniert alles. Alles klar. 100%. Okay. Du bist ein guter Mann. Ich vertraue dich. Alter Mann. Gleich. Nagi! 2 Zehner. 2 Zehner. Ja. Dankeschön. Danke dir, ne? Ciao. Ja. Телевизор, не? Тази картина, която ще вярвай, изпратиха една снимка, направих всичко точно. Тук 5000 евро ти давам. Аз останах 6.
Ама то Виж, тази кафе машина за вкъщи да си вземеш е много добра и тази. Има ефтини неща. и този компресор колко ли струва? И те го той е българин. А що е той? За който? А? Ispravno što? Samo sam zaboravio što. Koliko ti je to? 10 eura. Ispravno je 100% ispravno. Втори ден на пазара трябва да дара един такъв маратон, всяко го види в ръката. Аз се държа друг да взима човек. Да я даде на друг. Той ли бях питал аз? Да. Аз е така пчелници за екстермири. Без пари. Закачваш го отвънка на стената. Това е хубаво менгеме и това. Колко работа можеш да вземеш да викаш? Was kostet den? Diese 10 Euro? Всичко е цен, бе. Але цен. Сара подарих. Отделно, че ще много. Schnaps, was kostet? Schnaps, was kostet? 10 euro. Не съм го питал. Нещо не ми хареса. Виж кабели, на теб трябват ли ти? Не. Кабинет ли? Тук Я ще кардиона и ти да не е да си музикант. Има ли? Юнгаман. Bitte her. Kuss war 50. 50. Музикант ли е, бат Пешо? Да. Кафе. Nein, geht nicht so. So kann man nicht was machen. Das geht alles digital. Alles geht digital. Wenn du diese Maschine in Strom steckst, dann funktioniert es digital. Und du musst nur drücken. Laden hier Kaffee. Das, ja.
Genau. Laden, aber siehst, Kaffee ist Kostet? drinnen, aber Kostet? das andere ist alles drucken, was sie sagt, das musst du machen. Wie viel kostet? Die kostet 100. 100. Fat. Kleine, große Kaffee. Genau. Това е хубаво. Шах. Те много пари ще му иска на той, ама те с работи са пластмаса. И бая забележки има. Такъв шах им оставих там да ги знам. Виж, таблета е хубава в Samsung. Не знам. Я Аз виж. смисъл... То няма ток сигурно. Не може да няма ток. Няма. Как да не може да няма? Функционира? Ist nicht aufgeladen. Ага. Was willst du? 20 евро. А що не го е заредил? Защото Не работи. нещо има. Пък на късмет някой не им се занимава, знаеш ли? Вече там късмет. Дай му 10 евро, взема ми бъдваш. И ако не работи? Не работи, ще го пуснеш за части, пак ще го продадеш. Тук ли се зареждаше? Добре изглежда, ама 10 евро кажи, спечели или изгуби. Юнга, цент? Цент? А? 15. Keine Steckdose? Ladegerät. Aber hinten im Dorf, da kann ich. Okay. Има къде да го пробваш между другото тук. Да, знам. Ама няма. Иначе беше много запазен, ако работи за 15 евро много добре, ама За 10. Те са хубави. Да ги взема да ги сложиш в хладилника, да имаш куча аренда. Да, студентно. Да. Медно, нали? дали е мед? Метно или? Дали е мед? С магнит се проверяват, нали? Меда не го ли фаща магнита? Не знам. А това е върха, бе. Бъркашо. Лентика, да? Той има и нови, бе. Ама е хубаво. Buyur Musam. Biz 8. ayın 18'inde geliyoruz. Biz Yok, haberi erteliyoruz biz. Да. Добре, а? Normalde pazartesi oradaydık. И пръкшенкачка са към. Arabayla gelecektik А, ama arabadan vazgeçtik. Те са такова на лов. Masraf işte ya. Ya. то нещо дали е качествено, Бъркашо? Не са ли? Не. То къде пише колко са здраве? Пише, бе, по принцип има... Кой маратонки, ама малко са да мине. Стига, по 20 евро, по 30 евро в магазина, по-добре там се занимавай. Не дай говоря такива глупости.
TikTok? Oder verbringst du auch den ganzen Tag hier? Nein. Nein? Kann man halt behalten. Geh wieder zu meinem Stand. €2, ne? Passt nichts. Ja. Nochmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Ние тук минахме, гледахме ли такова? Гледахме, аз ги помня, те с работи гледах, аз парфюмите ги видях. Но. Was für €1? Nein. €1. Те само знаят, какво да минават. Was kostet ein Stück, oder? Ja, 10 Euro pro Stück. Само ги караме. Да, чайно. Случайно, не? Хубаво е. Не се отваря. Кутиите колко са епте? Was kostet die? Was genau das? Ja, Ein das. Euro. Eine. Wie heißt die? Ich habe keine Ahnung. Die Marke? Nein, die, wie heißt? Essensbox. Essenbox, okay. Ja, Box. Alles klar, danke. Gerne. Левче, евро. Ще го вземеш? Ще го взема, защото слагаме храна. Давай. 1 евро, добре, да се пари. Bitte schön. Ja, danke. Честно ти говоря. Това е за вечер за хранене. Костът? Това е за вечер да се хранене. Йорст? Той 40 евро, как може да му иска бройката, бе? Кой? 40 евро писал бройката. Той 190 евро. Каска си взима. За моторет. Аз моторетка нямам. Първо си взимаш каската, после си взимаш... Моторетката.
Виж, тук има още едно такова. Къде то с това? Пак такъв духов инструмент има. Das ist Honig, сигурно. А, не е Honig. Wie hält sich denn noch mit? Хоче мирофон? Honig. Много тук. Имаме. Я пробвай. Das Hol ist Имам dafür. такива. 3 Mark. Und das gute Marke. По-хубаво това. Той е по-хубаво, да. Питай колко пари е. Как се пита? Дефил или... Вас костат. А, вас коста. Вас коста, тъй ли? А? 50. 50 евро. 15. 15. Шегувам се. Аз за 10 за каква в Германия беше. Е, тя ще падне на Ние толкова. го даде за 5, като си ходим. Коли под перечка. 10 000. Ама на Онуи не му излъща звука, като той. Защото въздуха излезе, трябва да се оплътни хубаво. Ага. Телефон трябва да се. С доктор Куша не можеш да сложим в коридора? Dile alacaksın. Var mı onda? Patronum size tanıyor. Var. Tamam. Al bir tane dursun, her zaman lazım olur. Şu olan susturma, benim olan. Yema satsın sattı. Те се хуе. Що не питаш? А го шлайфа той. Те много паршо му иска на той, бе. Ето го той, лади герите, какво ти да ти даде? Какво е то? То сме даде ладигере, да. Даде ли ти? Дадем. То той какво е, ето беше. Нито волта му пише колко волта е. Не работи. Те тук много пари искат на тия машини. Was willst du? Was willst du? 150. Mit Dings, mit Maschine. Байдете. А, той само кутия. Dies wäre, dies schon weg. Е, асо, окей. Bohrmaschine, da ist schon Preis 295 Euro Bauhaus. Е. Auf Flex, Bohrmaschine, Ганцно е. Да. Не си казах, много пари искат на тия работи. Ама той поне много. Или ти е хвана дърката пачавра. Cent. Hintersache 50 Cent. Гледайте за така кана, за кафето. Там гледахме, бат, пешо. Там минахме, нали там оня дето каза радиото. Kommt er wieder.
Туч. Туч. Да. Дай на там, бе. Ще развалим реда. Наред, бе? Да. Той пак за кафе. Там трябва да има каничка. Айде. И коста ми е това. Да. Ама много посоша. А? Много посоша. Ще справи. Ще говоря интелигентно. Ах ти машината. Да само да кръчва, нали? Вина. What Пешо? Тук е за тебе. Много пари ще иска този. Той хубаво ли е сега? Да. Wie viel kostet diese? Diese 100. Beide? Той хубаво ли е, разбираш ли? 200. Ja, aber Pelzer, Bruder. Ja. Кое? Wie viel gibst du? Колко даваш, не? Не. И guck nochmal. А diese? Diese 60. О, Боже, той е много перфект. Ама то трябва да има и още, или? Не, има. 50 може да иде. Ако ти Нека да обиколи малко да направим цена за тези и за тези. Сега съм Колко дошъл. даш, ajde. Сега Колко съм даш? дошъл. Ovo su novi štapovi, znači gledaj slobodno, znači glansno je, pelcer 3 libre. Znači štapovi profesionalni. Gledaj sam, probaj. Ще е карбон, нали? Да. Profesional bude, kad možda pečeš šta god ti se. Олекотени. Е, те карбона са лекички. Да. Защото Не бе, хубаво му е, той всичко му е хубаво. Той каза професионално. Но да обиколя малко. Аз сега дойдох. Mogu da ti pravim cenu ako si original, mogu da ti pravim da sve dve rute i ovo, šta ćeš ovo? И ovo. I rute. Ajde, koliko je? Rekao sam ti da направя една волта и тогава ще дойде. Okej. Значи ако имам магнит, сега всичко това ще го взема за 100 кг. 100 няма да ти го даде. Значи аз познавам себе си, бе. Той Йоне вика, колата няма да я вземеш за
500 евро. Викам, по-малко от 500. За Ама- 350. Той вика, че са професионални. Аз знам повече от него. Може. Сега не споря, ама... Да, професионални са, да. Аз заради и казвам, че няма да ги даде. Този чадър струва на магазина 200 еврака. Да, защото с отзади трябва да имаш такова като мушама, като вали да. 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 Хубаво е, тук хубави неща има, ама Да, та се е хубава, наистина.